Така наречен въпрос за намаляването на субсидиите. Имаме коментар и на вице-премьерът и лидер на ВМРО, господин Красимир Каракачанов, да чуем неговите идеи. Ние от ВМРО сме говорили отдавна за това, че субсидиите трябва да бъдат намалени. Дали ще бъдат точно един лев, накрая ще реши парламента. Ако идеята на субсидиите е наистина партиите да се финансират само от държавата, за да не прибягат до външни източници, един лев не е ли твърде символично? Един лев е символично, но пък, както виждате, с темата с субсидиите, опозицията винаги спекулира, когато е в опозиция. А когато е във властта, не прави нищо. Ето, сега премиера им предлага едно решение, парламента ще го обсъди. Това, дали ще отиде на този вариант или на другия вариант, при който субсидията ще бъде по-голяма, но ще има таван. Защото, нали, се сещате, че пак няма равнопоставеност. Ако една партия, примерно, взела 300 000 гласа, дали ще взема по 1 лев или по 10 000 лева, а друга партия взела, да речем, 1 милион гласа, субсидията пак не е равнопоставена. В Германия законът е много простичък. Има определена субсидия, но над някаква рамка, например, да кажем, над 5 милиона, няма субсидия. Искате таван ли да има? Това е друг вариант, който може да се обсъди. Вие ще предложите ли черно-бял такъв вариант? Не съм го предложил този вариант. Вие ми задавате в момента въпроса. Не съм го предложил, да съждаваме в движение с вас. Нали, ако търсиме вариант, при който партиите да бъдат финансирани от държавата, за да не бъдат зависими от външно финансиране, това като че ли е по-добрия вариант, отколкото да ги лишиш от субсидия. Но това е просто обсъждане, ще има дебат. Цялото интервю на Велина Сашева с Красимир Каракачанов за раздора в малката коалиция и сделката за самолетите. Гледайте утре в Здравей България. А сега какво